Добър ден! Вие вече сте горд собственик на електрически котел марка Technics. В това видео ще предоставим преглед на основните защитни функции, които включват AFR защита от замръзване и защита на помпата. Обръщаме внимание на факта, че функциите AFR и защита на помпата са програмно вградени в алгоритмите на работа на котела, автоматични са и са предназначени за удължаване на експлоатационния живот на котела. Важното условие за работата на тези функции е котелът да бъде свързан към захранването. Повече подробности за всяка функция. Функцията защита от замръзване се включва, когато температурата на топлоносителя падне до 5 градуса по Целзий и загрява системата до 30 градуса. В този случай на контролния панел се появява съкращението AFR. След изпълнението на тази функция, котелът се връща в режим на готовност. Целта на тази функция е да предотврати неконтролирани спадове в температурата на топлоносителя. Функцията защита на помпата се активира в режим на готовност веднъж дневно, ако котелът не е бил активен за продължителен период от време. Тази функция включва помпата и трипътния вентил за период от 1 минута. Тази процедура е от съществено значение за поддържане на отличната работа на горе споменатите компоненти на системата.